Вие ако искате, ако влезете прямо в Imot.bg или в някои от другите сайтове, може да видите общо взето как стават клиповете с цялата информация и абсолютно всичко. Защото се правят, обработват се с музика, с други неща. Влизам навътре към спалнята. Не съм. Сега отивам там. Не. Отивам към спалнята. И после банята влизам.